Здравейте, приятели! Ние се завършваме с новото изтегляне на скинове. Тук влизаме в Google Chrome. Ще изключим Minecraft, защото трябва да не е толкова така, да не е включен, защото ако се включи така няма да можете да изтеглите скин. Трябва първо да влизате в този сайт. Абе, криших, чакайте само. Minecraft Skins. Пишете Minecraft Skins и после търсите си скин, който ви харесва най-много. И например ето ми харесва. Теглите си го и го сваляте на десктопа. Но първо, че трябва да направите първо обаче трябва да направите едно нещо, което е много важно. Да сложите така тук. Като ви се появи скинът, го слагате. Ако искате да гледате го по плана, аз ще го сега по ваш избор. Значи, пишем Up Data и слагаме още едно такова Roaming и Minecraft Bin. После тук нищо не натискате друго и после пишете ето тук, нали го виждате, Minecraft. Тук вече ми го има, защото няколко пъти съм го писал. Така. И слагате тук. Отваряте в WinRAR архивът. Няма предвид, че наистина архив. Променяме името. Чакайте само да отидем при Mob. Отивате при Mob тук и ще изтривате стария чар. После тук го променяте Enam и пишете char. Оп. Ето. Променя ви се и го слагате. Го оправяте, ако допускате, защото на мен тук нещо не ми се получило. Ако на вас ви се получава така, ще го оправяте, както ми е на мен сега. И пускате Minecraft. Ще видите вашето човече в Minecraft и ще имате си собствен скин и няма да се прецаквате, защото вече ще знаете как се свалят скинове. И да видим дали ще се получи. Да, така. И така сме на това. Нещо става, някакъв свят ще пусна. И ето го вашият скин. Ето, Battlefield. Нали го знаете? Battlefield. И си играете с вашия си скин. Радвайте му се и ще станете скина. Така се казва на тези, които имат скинове, но не всеки път става така. Някой път не се получава. Но ако искате да се радвате на скиновете си, просто трябва да видите моят клип и ще намерите информация. Напишете Minecraft Skins и се радвайте на скиновете си, като ги свалите. Довиждане, това беше от мен. До скоро и с други клипове. Довиждане!